Здравейте, аз съм Пламен, а вие сте с Пламен с Travel Vlog. Мястото, където ще ви показваме красиви кътчета от България. Днес пътуваме към долината на царете. Но не тази в Египет, тази в България, край град Казанлък. Долината на тракийските царе е известна с това, че в този район има регистрирани над 1500 надгробни могили. 200-300 от тях са проучени, а една малка част са отворени за посетители. А в това видео ще може да видим 10-те най-значими могилни гробници от това място. Започваме в обратен ред с номер 10. Сарафова могила. Могилата се намира много близо до село Крън, на около 5 км северно от Казанлък. По нея, както и по много други, е работил покойният вече доктор Георги Китов. Като за съжаление тази не е отворена за посетители, защото все още не е благоустроена. Дали и кога това ще се случи, никой не знае. Под могилният храм, открит под нея, датира към 2 век преди Христа. Градежът на съоръжението е небрежен и нестабилен. Построен е от ломени камъни, спойни с скал. Състои се от правоъгълно предверие, малък коридор и малка четириъгълна гробна камера. Има сведения за иманярски гърбежи още от древността. В нея са открити останки на ком, дребни предмети от злато и сребро, позлатени глинени украси и амулети. Подозрително малкото дарове, намерени зад солидно залостената врата, хвърли следователите в размисли. Дали гробницата не е имала функцията на хранилище за скъпи вещи? Номер 9. Гробница Сашова могила. Могилата се намира някъде между град Чипка и село Ясеново. За съжаление табели няма, информация с точната локация в интернет също не успях да намеря. Местните пък дори не са чували за тази могила, което е наистина много жалко, защото са намерени доста интересни артефакти в нея. Състои се от две помещения, разположени по дължината на осовата линия и е изградена от големи каменни блокове. Открити археологически материал дава основание да се предполага, че последното погребение в камерата е извършено през първата половина на 2 век преди Христа. Вътре са открити жертвен кон, лични вещи на мъртвия, изцяло запазени глинени амфори, а погребаният владетел е бил облечен с ризница, изплетена от хиляди миниатюрни халки. Погребаният е носил и боен шлем от тракийски тип. Въоръжението му се допълва от голям масивен меч, няколко върха на копие и много добре запазено умбозащит. Към личните вещи се причислява и златна фибула. Легендата за Сашова могила гласи, че когато за първи път са проникнали, помещенията на могилата се оказали пълни с змии. Вичугите били толкова много, че стреснали със съскането си участниците в разкопките. Номер 8. Гробница Голяма Арсеналка. Гробницата се намира между град Шипка и село Шейново, като до нея може да достигнете по сравнително хубав асфалтов път. Датировката е 5-4 век преди Христа, а заявка за посещението може да направите в музея в Казанлък. Разбира се, когато цялата ситуация около коронавируса оттихне. В момента няма как да стане това нещо, поне така разбрах аз. Състои се от куполна камера и правоъгълна предгробна камера с двускатен покрив и монументална фасада. Цялата гробница е изградена от много добре обработени гранитни блокове. Голяма арсеналка е една от най-добре изградените каменни куполни гробници на територията на България. Самата могила има изключително правилно пресечна конична форма с кръгла площадка на върха с диаметър 10 метра. Ограбвана през древността, като се предполага, че това е ставало няколко пъти. Въпреки това се откриват множество находки, някои от които с висока научна стойност. Разположението на които показват, че на това място се извършвало богато погребение. Куполната камера е открита напълно празна. Прахообразната почва, полепнала по пода и каменното ложе, е събрана и пресята. В нея са открити 4 златни апликации, късове от златни и позлатени бронзови телчета, глинени маниста с позлата, както и фрагменти от надгръдник от желязо с позлатени сребърни пластинки. Номер 7. Гробница Светицата. Гробницата се намира между град Шипка
и село Крън, много близо до главния път, дори се вижда от самия него. Открита е сравнително скоро, през 2004 година, от екипа на доктор Георги Китов. Изградена е от каменни блокове, положени в дълбока яма. Горе е покрита с 6 трапецовидни каменни блока с дължина над 2 метра и формата на паралелепипед, които придават формата на саркофаг. Стените отвътре са били частично оцветени в сакралните затраките червено и черно. На пода на гробницата са открити кости от тялото на погребания, от които се предполага, че е бил воин, дори че е одринският владетел Терес I, понеже бил погребан с пълно бойно въоръжение. След множеството артефакти, открити в гробницата, най-голямо впечатление прави маската, моделирана като човешко лице, изработена от 23 каратово злато и тежаща 673 грама и изпълнявала функцията на чаша. След другите ценни предмети, открити в гробницата, е един пръстен печат и двата предмета се датират от 5 век преди Христа. Номер 6. Гробница Грифоните. Могилата на грифоните, както още я наричат, е част от могилен некропол Шушманец и се намира край град Шипка. Поради приликите си с голяма арсеналка, се датира в късния 5 и началото на 4 век преди Христа. Изградена е в южната периферия на вече съществуваща могила. Има куполна камера, правоъгълна предгробна камера с двускатен покрив, фланкирана от монументална фасада, към която е добавен голям дромос, което представлява тесен и дълъг коридор, водещ към погребалната камера. Във вътрешността на помещението почти липсват находки. Открити са две златни маниста и златни люспи, както и дребни късове, бронз и сребро. Аналогиите с плана и изграждането на съоръжението под голяма арсеналка предполага едновременно изграждане на двата храма. Като усъвършенствания градеж при грифоните предполага 1-2 десетилетия по-късно строителство. Номер 5. Гробница Хелвеция. Намираме се до следващата могила, която още е известна като Малката гола могила, открита през 96-та година. Тя също е част от могилния некропол Шушманец. Правоъгълната гробна камера и отвореното предверие са покрити с общ конзолен свод, направен от големи, добре обработени блокове, свързани с железни скоби и заляти с олово. На места, където мазилката е нарушена, се виждат многоцветни стени, което според археолози означава най-малкото два периода на използване. Нещо много интересно за тази гробница са нейните врати, които са запазени цели. Едната е бодисана в черно, а другата в червено. В тракийската религиозна практика цветовете имат ясно определена символика. Червеният цвят на изток предполага тълкуването му като свързане с светлина, изгрев, раждането, началото на живота, за разлика от черното, знак на залез, мрак, край на живота и смърт. В гробница са открити два скелета на коне, единия в предверието, другия пред лицето на източното крило, където също е намерен бронзов набузник. Номер 4. Гробница Шушманец. Тръгваме по пътечката нагоре, за да стигнем и до третата могила от некропола. Тази е единствената по рода си и не случайно я наричат храма Шидьовър на тракийската архитектура. Състои се от коридор, фасада, предверие и погребална камера. Коридорът е с широчина 4 метра и дължина 4 метра. Стените му са изградени от речни и ломени камъни. Фасадата е впечатляваща. Широка е около 6 метра и висока около 3,5 метра. Изградена е от много добре обработени каменни блокове, по
подредени в 10 реда. Освен колоната в предверието, колона има и в самата гробна камера. Такъв пример до момента не е срещан сред тракийските гробници по нашите земи. От предверието се влиза в гробната камера, на входа на която има двукрила каменна врата, която днес може да видите в коридора на гробницата. Подът е с правилен кръг с диаметър 4 метра, каквато е и височината на купола. Стените на камерата са разпределени в три хоризонтални пояса. Първият пояс е разделен на няколко полета от 7 полуколони с жлебове и дорийски капители. От втория пояс започва плавно закополяване на помещението. Границата между двата пояса се подчертава от масивна изпъкнала лента. Третия пояс се състои от 15 радиално разположени спрямо ключовия камък блокове. В входа на предверието са открити костите на 4 коня и 2 кучета, вероятно пренесени в жертва. Открити са и сребърни пластинки от нагръдник, както и железен косер. За съжаление, няма информация за друг инвентар, намерен по време на проучванията. Влизаме в топ 3 на гробниците от Долината на царете, а следващата е с интересното име Голямата косматка. Голямата косматка е сред най-големите могили в Тракия, с максимална височина 23 метра и диаметър 130 метра. Широка алея води към фасадата и входа. Гробницата се стои от коридор с дължина 13 метра и 3 последователни помещения. Първото е правоъгълно и покрито с фалшив свод. В него е намерен скелет на кон. Второто е с кръгла форма и с куполен покрив, висок 4,5 метра. На входа на това помещение се намира мраморна врата, в която са изделани релефни касети, гвозди и два релефни медальона, изобразяващи Хелиос на източното крило и Горгона Медуза на западното. Третото помещение представлява монументален гранитен блок саркофаг с тегло около 60 тона. В него е издълбана погребалната камера с моделирано каменно легло. В това помещение са намерени повечето предмети, а те свидетелстват за особено пишно погребение. Включват златен венец с дъбови листа и жълъди, съдове за пиене и сервиране на вино, елементи от въоръжението. Още сред намерените предмети са иконска амуниция, кръгла златна апликация с глава на резерен лъв, стъклени пулове за игра и сребърна кутийка с формата на мида. Оструша. Гробница Оструша се намира под едноименната могила много близо до град Шипка. Открита е през 93-та година, разбира се от професор доктор Георги Китов, като заема площ около 100 квадратни метра и се състои от 5 правоъгълни помещения. Все още не е благоустроена за посетители, но както виждаме, по това се работи усилено и трябва да бъде готова през март 2021 година. Гробницата е изградена от два монолитни каменни блока с обща тежест 60 тона. Първият блок е с формата на куб, в който се намира гробната камера, а от другия е изработена покривната конструкция. Особен интерес представлява таванът на гробницата. В прецизно издяваните орнаменти се виждат портрети на хора и фигури на животни и цветя.
много други гробници и тази е била обект на грабежи, като непокътното е било само югозападното помещение. В него е бил погребан кон с богата конска амуниция. Открита е още и позлатена яка на гръдник и два сребърни съда. С различната си архитектура, украса и находки, комплексът под могила Оструша се отличава като един от най-представителните паметници на тракийската надгробна и култова архитектура за своето време. Интересен факт е, че на това място за първи път в Тракия е регистрирано използването на златото като материал за инкрустация. Така стигаме до първото място в нашата класация, а именно Казанлъшката гробница. Не напразно е на първо място в нашата класация. Това е първият български обект, включен в световна съкровищница на ЮНЕСКО. Освен това е и в 100-те национални туристически обекта на България. Състои се от кошеровидно камбановиден купол и коридор към нея. Изградена от тухли, които в коридора имат правоъгълна форма, а в куполното помещение са трапецовидни. В камерата са открити останки на мъж и жена, а в коридора пред камерата кости на кон. Поради това, че в гробната камера са намерени незначителен брой предмети, се смята, че е ограбвана още в древността. Някои предмети, като 40 златни копченца и 3 глинени розетки, са пример за високо развитото ювелирно изкуство от траките през тази епоха. Още сред намерените находки са каничка, изработена от тънък сребърен лист, позлатени маниста от глина, част от желязна юзда, връх на копие, почти разпаднал се крив нож, розетки от глина, 140 полусферични златни копченца, спирално усукани лентички и други дребни предмети. Световната си известност гробницата дължи на уникалните си стенописи в коридора и куполното помещение. Едни от най-добре запазените стенописи на античната живописност от ранно-елинистическата епоха. 40 квадратни метра от стените на коридора и погребалната камера са заети от живописна окраса. Тя показва отделни моменти от земния, военния и задгробния живот на тракийския вожд, положен в нея. Всичко, което видях днес, е изключително интересно и впечатляващо. Съжалявам обаче само за едно, че камерата не е в състояние да пресъздаде това, което виждат очите ми. Затова, ако имате възможност, непременно, задължително се отбийте през тези гробници, защото са адски интересни и впечатляващи и просто заслужават да бъдат видяни. Както знаете, траките са умели да пазят много добре своите тайни. Затова голяма част от заключенията си остават само предположения. Като например, все още никой не е в състояние да каже със сигурност как точно са обработвали камъните си. Твърди се, че са ги нагрявали, така камък се е размеквал и е ставал много по-лесен за обработка. Приятели, колкото и да не ми се иска това видео да свършва, това за съжаление трябва да се случи. Споделете с мен в коментарите дали бихте искали да направя отделно видео за всяка една от тези гробници, защото има още доста какво да се изговори за тях. Надявам се днешния епизод на Опознай България да ви е харесал и ако е така, дайте му един палец нагоре или надолу според вашата преценка и до нови срещи!